Бих искала да ви разкажа една история за един бос. Бос, който управлява мафия. Мафия, най-голямата мафия в една държава. Бос, който управлява тази мафия в продължение на 10 години. Бос, който е известен с това, че най-добре, най-гъвкаво усвоява обществени поръчки, чрез създадените за това схеми. Бос, за който един магистрат казва: най-големият мафиот сред политиците и най-големият политик сред мафиотите. Става дума за Бернардо Провенцано. Босът на сицилианската мафия. Босът на сицилианската мафия в продължение на 10 години. В продължение на 10 години той управлява Коза Ностра. И бих искала да се обърна към всички вас, да се обърна и към медиите, към журналистите. Знам, че свободата се устоява изключително трудно. Знам, че работите в изключително сложни условия. Знам, че журналистическата професия е изключително трудна професия в наши дни. И въпреки всичко, в големите медии останаха достойни журналисти, които успяват, въпреки условията, да правят журналистика. Въпреки всичко, останаха изключително големи журналисти и добри пера, които отстояват своите позиции в малките медии. И бих искала да ви кажа, че на вас ви е много трудно. Защото вие нямате имунитет. Защото зад вас не стои най-голямата опозиционна партия. И самият факт, че ви има, означава, че утре вие отново може да бъдете превърнати в четвъртата власт. Отново България, както 2006 година, може да стане на едно място по свобода на медиите с Франция. И това зависи от всичко от нас, от всички нас. Какво направи босът на България, който в продължение на 10 години управлява нашата родина? За 10 години, бъдейки в Европейския съюз, ние имахме невероятния шанс да превърнем в България в едно добро, в едно достойно място за живеене. С милиардите, които получихме от Европейския съюз, с помощта, която получихме от Брюксел, ние днес трябваше да имаме европейски пътища. Европейска здравна система, европейско качествено образование, свободни медии, свободна конкуренция. Къде сме днес? Пътищата, ремонт след ремонта. Българските автомагистрали не могат по никакъв начин да бъдат сравнени с тези даже в Косово и Албания. Не говоря за Унгария или Западна Европа. Най-неграмотните в Европа, а бяхме в челните редици по грамотност, днес имаме 60% функционална неграмотност. Журналистиката, която беше на едно място по свобода с Франция, днес се намира извън Европа, някъде между Конго и Папуа Нова Гвинея. Здравеопазването, първи по смъртност и по лошо образование в Европа. Преките чужди инвестиции 2006-2007 година 10 милиарда евро в тази година. 10 милиарда евро. Днес са под 800 милиона евро. 40% по-малко 2018 от 2017 година. За една седмица на януари месец 4 завода напуснаха България. Около 2000 души загубиха своята работа. Къде заминаха собствениците? В Румъния. В Румъния, където има по-високи данъци и по-високи заплати. Босът на България казва: безработицата намалява. Това наистина е голям принос в икономическата история. Безработицата намалява, защото всяка година 50 000 души напускат България. Напускат от зор повечето от тях. Защото в България има ниски заплати, няма никаква справедливост и няма никаква надежда. Трябва, надявам се, на всички нас да е ясно, че в България управлява най-антиевропейската организация, която има в България.
Ние стигнахме на дъното на Европейския съюз по всички, всички показатели. Босът, който днес управлява България, казва: в България има корупция, както навсякъде в Европа. И е прав. Прав е. Проблемът в България не е корупцията. Проблемът в България е огромният грабеж. Според последни данни на Евростат, ОЛАФ, Европейската комисия, според техни доклади и анализи, 11 милиарда евро на година е грабежът в България. 11 милиарда, които можеха да бъдат инвестирани в икономиката за създаване на по-високи заплати и по-високи пенсии. В България вече има пълзящ авторитаризъм. Тази част от българската история ще бъде запомнена като режимът. Режимът на една шайка, режимът на една организирана престъпна група. Единствено левицата, най-голямата опозиционна партия в България, може днес да свали този режим. Но това не е лесно. Това не е лесно. Трябва да сме единни, защото те ще се опитат да ни заплашват, да ни изнудват, да ни рекетират. Те ще извадят голямата бухалка и те вече извадиха. Как днес бихме могли, как днес биха звучали известните думи на Мартин Нимюлер, един много известен немски антифашист? Ако ми позволите, ще ги перефразирам. Авторитарната власт най-напред се разправи с опозицията. Аз не се противопоставих, защото не бях от опозицията. После се разправиха с журналистите. Аз не се противопоставих, защото не бях журналист. След това разгромиха профсъюзите. Аз не се противопоставих, защото не бях профсъюзен деец. Тогава се заеха със съседа. Не казах нищо, защото не го познавах. Накрая дойдоха за мен. И тогава вече не бяха останали хора, които да ме защитят. Режимът в България се опитва да ни разедини и унищожи. Един по един. Да се разправят с нас. Един по един. Но искам да ви уверя, че няма режим, който историята да не е спряла. И ние днес, ако желаем, ако искаме, ако имаме сили, ние можем да бъдем част от тази история. Благодаря ви.